Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще тунинговаме една от новите коли, които са добавили. Преди да започнем, ако желаете още епизоди на тунинг, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Чай да въртаме казиното, може да ми е на късмет. Пак забравих, че живееш в казиното. Всеки път очаквам просто да те пусне пред апартамента ти и да трябва да караш до там. Да, аз съм умен и съм си го направил да ми е в казиното. Да, ама аз предпочитам да ми е в центъра на града, където ако не отиваме... Където няма нищо! Не, по-близо е до Гроув Стрит. В Гроув Стрит няма апартамент. И сега ще спечеля колата, нали? Между другото! Помага между другото! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Чакай, това беше колата? Знам. За теб е поверя. Нямам представа какво а, е това. А, ново ли? Ако е ново, може негото да тренгуваш. Това не е ли някакъв Кадилак? Това е някакво Кадилако подобно, от тия от 70-те. Да, точно. Това защо го има? Аз мисля, че е къстъм кола в 5M, това съм го карал и е много добро. Hot Ring Hellfire, това изглежда брутално! О, не, няма да гирам за други коли със сигурност, направо добре, това взимам. Това е същото като другата драг кола, как се казваше. Пък тя. Не знам, какъв цвят? Жълто може би? Вземи я бяло да е по-лесно да изберем друго. Добре. Абе защо нямам кола пред казиното? What? Защото не си викна кола. Аз винаги си имам паркирана тук кола. Така съм си направил настройките. Къде те знам? Е, баншето същата работа. Само дето в Симеонката си иска парите. Добър тунинг, започваме с бягство от полицията. Давай към планината да там се спават. Силе, ще те отрепам, добра. Те спък, прекаляват. Гледай сега, пичаме чекали точно пред гаража ми. Гледай го, бе. Разкали се от гаража ми, гадна кука. Ай, лимузина си има Васко даже. Да. Какво? Защо? What? Саботаж. Стокей да реши да ти помогне. Ей, си влизам като пич. И в първо ниво ли поръча колата? Не знам. Ето я. Защо отзад ми прилича на... А не, всъщност, щях да кажа GTR, но като видях стоповете, не е. Добре. Не бе, това е това новия Dodge Hellcat, май. Много добре изглежда, човек. Виж го. Виждам го. Вай... Но не забравяй, моля те, че е NASCAR кола. Трябва да я тунинговаш подобаващо. Да, знам. А, what? Видя ли? Да, се вдигат. What? Това са такива крила, де се вдигат, за да завиват наляво по-лесно. Въй! Добре. Определено тази кола ме впечатли. Преди даже да съм я тунинговал. Мен ми е интересно какви са опциите за спойлерите и дали ще има нещо по-интересно на таван. Да, и на мен. Само че забелязвам, че... Защо? Забелязвам, че нещо на стройките ти... Не, фаровете не работят и стоповете. Нали знаеш, че NASCAR колите имат само лепенки за фарове и стопове? Нямат истински фарове. Не го знаех. Не съм гледал толкова много NASCAR. Не съм гледал никакъв NASCAR. Това по принцип повечето хора го знаят. Еми... Единственото, което съм гледал в NASCAR са катастрофите. Нали, това и аз. Не. Какво? Не ми трябва такова нещо. Армър. Ами, антенка, човек. А сложи си една антенка да имаш? Не. Те се пак комуникират с тебе. Спирачка, броня имаме само тази. Сложи го да е малко по... Добре. Закачена, не знам и аз. Макар и да отежаваш колата. What? Yeah? Просто го правиш черно ли? Не, като цяло го слагам. А, нещо служи го, изглежда интересно, служи го. Всъщност това е прозрачно. Да, слагай го. Кое да сложа? Е, прозрачното. Добре. Това ще бъде най-странно мутиралата кола, която съм правил някога. Само една опция за Ауспух. Да, има такива експлозиви не ми трябва, клаксон не ми трябва. Моля те, не слагай неон на NASCAR кола. Няма. Ама не ми дава да, наистина да променя... Е, боливалито. Не ми дава да сложа фарове, наистина са лепенки. Да, погледни, огледай хубаво и мисля, че ще видиш, че са лепенки. Даже мисля, че предния грил.
Така. Елепенка. Това е готино. Само че, защо има ремарке, човек? Е, това е ме спонсора, явно. Не. Е, ако бяха под други цветовете... Това е мега яко. Само лето, това пред... О, синичко! Как обичам сини NASCAR коли, няма да сложиш американско знаме за варианти. Това е на Bank of Liberty. Този череп ми харесва. What? Сравнително готино. Това, това да не е ловна кола, бе! Буквално е на някакво ловно. Lucky Plucker! Шадем! Пирешко! KFC! Буквално KFC. Човек има 30 ливарита! Това също е готино. Да, това ме кефи. Това не. Също е яко, аз бих си го пробвал. Това е самолет. Това е самолет. Човек, отпред е ме кефи. Ама, не отива, не отива. Ти пък ще кажеш. Това е готино. Много е обикновено. Това е много претруфено. Престарали са се оба... Рециклиране ли е някакво това? Нали? Да, точно. Ужас. А, върни това синичкото! А, не. Е, отпред беше готино, ама отзад. О, червенкото готино. Auto Exotic! Този сервиз го държах бая време в ролплея. Бъргършот. Бъргършот не слагай, спрънка не слагай. Леле, колко много ливарите има. Приключи ли ги? Да. Често казано, това ме е най-много кефи отпред как изглежда. Еми и това май изглежда най-добре като съчетание. Пич, това е само защото си избрал. Дай да изберем първо цвета. Малко по-различни цветове, защото. Не, цвета после, защото ливарито е по-важно. Цвета. Може да го измислим как да се отива, но първо отиди на ливаритата и да изберем някакъв, който е с по-особен цвят, защото е много скучно да е черно. Е този. И ако цвета се промени на колата, ще има повече цветове. Сварам а, това ме дразни тая лента, която минава на капака отпред човек. Тази ли? Много е грозна, да. Много ме дразни. Но мен пък ме кефи отпред. Като акула е. То това е точно на лицата, да е като захапка. Да, да, ама... Горната устна ме дразни много. А, чакай, той имало и такова ли? Какво? Мога да изменя цвета, да. Не, ти понеже беше с бяла кола и тази звезда отпред на капака ти не се виждаше. А, да, наистина. Пробай със синьо. И не може да махни металика, защото променяш и устата така. А, така. Аз по-скоро си мислех за червено. Не знам дали има същия нюанс като предната броня. Просто има доста червени детайли вече по колата. Не мисля. Ето така. Е, виж, вписва се. Не е лоша, в никакъв случай не е лоша. 69 даже като този номер. А изобщо не го избрах заради това. И заради устата. Аз не бях обърнал внимание на номера. Браво. Не е правилното червено обаче. Формула червено е. А не, не е формулата. Не бе човек. Свето е. Лаварет е по-свето. Я дай надолу. Не. Дай надолу, прави другите. Това е най... Това е кендирет, не. Hot Pink ли, ма е, брат, не ми харесва. Не са еднакви. Нищо. Няма си личи. Добре, нека за сега така я оставим. Вторият цвят какво ще промени? Какво промени всъщност? Да. Рокейджа. Рокейджа. Черен или? Бял. Да си личи. Къде е бялото? Ето, Frostlight. Добре. Не ми давай надолу, окей, така. Покрива. Някакви лентички. Сигурно ще има бели, служи белите. Да. Пак същите, транспарант са. Там, на покрива не знам за... Спойлера! Нещо изключително важно за тази кола. Обикновен. Не слагай просто карбон, трябва да слоиш. Ало е такъв по принцип трябва да има. Да, да, да. NASCAR колите с такива. И за сега съм с това прозрачна бял. Нали? Е прозрачна, така че си отива. Има и такъв. Има го и с, да, Reinforcement. Реално отпред и отпред има. Отива. Това за сега е моят фаворит. Еми и той ще си остане. Да. Това е най-странната NASCAR коя. Това е най-странната такава кола, която съм виждал. Аз не знам дали в NASCAR. А, защо има още един... Защо тук има желязо?
Ами, прекалено да е укрепено. Едно, ако се блъснеш челно или се преобърнеш. Така, сваляме я на... Ако и се движи доста по-бързо от раликоли. Сваляме я надолу, но... Гледи колко малко е, колко малко еми, е разликата. Къде искаш, то ще почва жули земята. То 100% и така ще я жули. Турбинка и последното нещо... тук имаме гуми. Тюнерки, нали? Или трак? Служи трак. Ама не, то за нас кар не ти трябва трак. За та... махни го това. Трябва да сложиш... Къде отида, бе, пич? Ето ги. Къде? Какво избра? Мъсъл. Не, чакай. Не, не дай мъсъл. Тюнер, да, тюнер. Служи, отиди на хай-енд. На хай-енд имаше различни варианти на гуми. Или па не беше хай-енд, а беше над хай-енд. Имаше едно. Мани го това. Няма, то е последно. А, трак. Я проверя на трак. Мога да има нещо. О, да бе, това изобщо не го видях. Разгледайте с по-дебелата. То няма май. Няма. Е, значи остани с тия стоковите. Много е грозно иначе. Ако толкова искаш, може с тунер да стане евентуално. Точно, това ти казвам. Ма гумата ми изглежда по-малко, отколкото трябва. Еми да, по-малко е. Ми не дей, не дей ги сменя гумите. Защо, Rockstar? Добавете си гуми за класа автомобил, моля ви се. Лошо. Еми? Да, еми остава така и без това си пише вече атомика и всичко. И прозорците. Не, затъмнява и прозорците, моля те. Ето, нали, много има човек. Да, не, дей, моля ти се. Кой по дяволите ще не иска да има видимост в състезание? Добре, добре. Еми, това е. И сега в тъмното, ходи и гледай пътя, брат. Ще те чуят всичките, те ще се образят да се мъдват. Я да я видим как е на управление. Хлъзгава, разбира се. Това отгоре обаче не спира да ме изненадва. С какъв километраж е? Такъв, дето е направен да не се вижда. Да, разбира се. 120! Но дали са мили или километри, най-вероятно мили. Мили в тази игра са мили. Не, на всяка кола е различен. Абе... Добре си е, но... На завоите... Не е най-бързата кола, направена просто за да изглежда яко. Разбира се, тя не е направена за хендлинг, тя е направена само за една посока да завива и то много рядко. Нали? Един кръг просто и газ до дупка. Но определено визията и това на покрива доста впечатлява. Нямаш ли нещо като кръгъл стадион, на който да пуснеш колата да тестваш? Да, ето тук е точно пред тебе. Не. Точно пред тебе. До... имаше там писта за конски състезания. Да, но той е офроуд, а такава писта, каквато ти ми говориш, може да се вкара в мейс арената. Пак го влез там. Хубаво, че е офроуд. И завоите са доста... Игра офроуда не е особено различен от асфалта. Ай, моля ти се. Не се влиза от тук. Абе, чакай, всеки път забравям, че... Е, това е единственото място, което може да тестваш в сравнително правилен хабитат. Нещо, което ми е интересно. Дали ще си вдигне предницата? Не. Ще дигне на NASCAR кола предницата, ти не е нормален ли си? Е, откъде да знам? Това е GTA. Ще дигне. Да, само че тук не мога да я вкарам, нали знаеш? А тя в класа, я излез от нея и влез, може би е спортен. Спортен е, да. Защо мъсъл кола в спортен клас? Е, тя е само с тялото на мъсъл. Ето. Понаправи. Е, нали искаш тук да вляза? Глупаците са няма излизане от тук. Абе, той е отвънка, бе! Не по тревичката зелената, а отвънка по чакъла. Еми... Леле, колко си... Е, тук има май изкуца. Имаш ли? Не. Оле, не мога да повярвам как може да си толкова... Ето ме, не поднася толкова много. Излез от тук. Е, не мога, няма изход. Защо влезе тук, бе, пичо? Купих си кола за еднократна употреба. Властния в завоя ще прескочиш. Не мога повярвам, как мога да не знаеш да се навигираш тук още? Ето бе, бъди спокоен. А, ето бе. Е, сега вече мога да те. Всичко е преценено. Ценил си ти. Латама. Нека, пак нямаш ли някакъв туринг, защото аз мисля, че го пропусна. Не. Което ми напомня,
Гей сега. Добре, багажникът ти не се отваря. Абе, тук много празно изглежда, бе. Да. Той турбината не се вижда. Просто един двигател. Обаче гумите са гот. Ремъците също ме кефят. А то не трябва ли да е на вериги всъщност такава кола? Ми, представа си, нямам от нас кар двигателите. Аз от никакви, но да, това е друг въпрос. Нещо, което забравих да спомена в клипа, колата е излязла на 14 септември тази година. И също така максималната и скорост е 200 км в час, което не е кой знае колко впечатляващо. Но все пак изглежда брутално. Надявам се епизода да ви е харесал и да искате още такива. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!